Гуди двете обувки. Нашата история започва в подгизналата, забравена колиба на две наскоро осиротели деца. Томи и неговата сестра Гуди. Бедната, самотна, мълчалива, тъжна Гуди. Хей! Тя си нямала нищичко на този свят. Аз нищо ли съм? Кой разказва историята сега? Мисля, че ние трябва да разкажем историята. Съгласен съм. Но исках аз да разкажа историята. Добре, но я разкажи както трябва. Кажи истината. Добре, добре. Бедната, самотна, мълчалива, тъжна Гуди. Хей! Бедничката Гуди. Да, идеално. Останали без родители, Томи и Гуди си нямали нищичко. Нито храна, нито надежден подслон. Така му ли? Чифт обувки. Томи, кога ще получа още една обувка? Щом имаме достатъчно пари, Гуди. А сега спри да питаш и да тръгваме към града да си намерим работа. Щом стигнали в града, двамата започнали, както обикновено, да просят. Томи започнал да пита за работа, а Гуди за дрехи и храна. Но Гуди изобщо не подозирала, че днес е щастливият ти ден. Наистина ли? Да, погледни. Добро утро, господине. Имате ли някаква излишна храна или дрехи? С моя брат сме сирачета и си нямаме нищо. Ще бъдете ли така добър да ни помогнете? Добре. Да видим. Благодаря, Смит. Гуркичката. Съвсем сама ли си? Силно разчувствана, Гуди започнала да плаче и да нарежда тъжната история за злочестата си съдба и че единствено дете и... Истината. Добре, извинявай. Гуди извикала Томи и той се представил на мъжа. От тебе има някаква сила. От теб ще излезе добър моряк. Казвам се Грегори. Можеш да дойдеш на моя кораб, докато плаваме по света. Търсене на нови земи. А ти, Гуди, ще дойдеш в фермата ми и ще се научиш да се грижиш за домакинството. И така, денят наистина се оказал щастлив за Гуди. Скоро двамата с брати били по-щастливи от всякога. И това, приятели, е краят на нашата история. Все не ме оставяте да се пошегувам. Томи поел към морето. А Гуди се преместила в дома на Грегори. И бързо станала важна част от домакинството. Преди да замине заедно с Томи, Грегори дал подарък на Гуди. Нещо, което да ти напомня за мен, докато съм в морето. Две обувки! Благодаря ти! Благодаря! Благодаря! Вижте ме! Вижте! Две обувки! Имам две обувки! Не съм ли най-щастливото момиче на света? Имам си две обувки! И така, Гуди получила прозвището си Гуди двете обувки. И ето тук, приятели, идва... Достатъчно! От тук поемам аз. Гуди била много умна и много будна и не след дълго вече умела всичко, което домакините трябвало да знаят. Тя се справила с задълженията си толкова бързо, че обикновено скучаяла след обедите. Икономката решила да я ангажира с нещо. Гуди, тази книга я изпратиха специално за теб. Можеш ли да четеш? Не, не мога. Ще бъде предизвикателство да се научиш. Никой не знае как е успяла. Дори и аз самата, макар да бях въпросната, която го направи, но... Гуди се научила да чете съвсем сама. Тя е невероятна, леле! Гуди четяла толкова добре, че започнала да учи децата в квартала как да четат. Те я обичали и я уважавали. Тя ходила от къща на къща из града и учила хората и повдигала духа им. Но най-страховитата част от нашата история предстои да се случи. О, това е любимата ми част. Може ли аз? Моля, може ли? Хубаво, но само защото е страховита.
Един ден, Гуди, докато вървяла из града, за да продължи да учи хората, се разразила ужасна буря. Изплашена, тя побягнала по улицата, докато намери място, където да се скрие от дъжда. Оказала се в една изоставена плевня, страни от пътя. По всичко личало, че бурята ще продължи да бушува и през нощта. Гуди си намерила удобно местенце сред купчина сено и се настанила. Та, нали преди се е случвало да спи на доста по-неудобни легла. Правилно си го разбрал. До вечера е моментът. Бурята е идеалното прикритие. Сигурен ли си? И още как. Смит изобщо няма да го очаква. Прекалено доверчив е. Наистина ли ще го уберем? Ще му вземем всяко пени. Изплашена, но непоколебима, Гуди изтичала навън в бурята, тръгнала към приятеля си Смит да го предупреди за грозящата го опасност. Обожавам тази част. Спасява дума му. Гледайте сам. Кълна се, господин Смит. Трима мъже, които заварих в плевнята, ще дойдат до вечера да ви ограбят. Планирали са да вземат всичко. Казаха, че сте прекалено доверчив. Влизай! Бързо! Постъпи правилно, като дойде право при мен, Гуди. Ти си невероятно момиче. Знам. Трябва да измислим план да възпрепятстваме обира. Те не трябва да разбират, че знаем. Трябва да ги хванем в крачка. Ако позволите, господин Смит? Позволявам. Ако помолим вашите слуги да се скрият в храстите край къщата? Когато мъжете наближат, те ще изскочат, ще ги изплашат и крадците ще избягат. Бурята ще прикрие всеки звук, който може да ги издаде. Това може да свърши работа. Превъзходно, блестящо бих казал. Не знам как го правиш, Гуди. Планът на Гуди свършил чудесна работа. Мъжете така се стреснали от прислугата, че хукнали да бягат, пищейки като деца. Ха-ха, помислих, че ще разкажеш истината. Този път, да, мъжете викали. С пронизителни крясъци. Животът на Гуди продължил щастливо и спокойно. В действителност, минали много години, откакто била малко будно дете. А сега вече красива девойка. Гуди замествала по-старшата учителка в местното училище. Наистина ли смяташ, че ще бъда добър учител? Без съмнение. Начинът, по който учеше децата тук, докато беше по-млада, го доказва. А как е брат ми? Как е Томи? Морето много му приляга. За съжаление на Гуди, не всичко в живота може да бъде цветя и рози. Ето я, унази вещица! Аз? Вещица? За какво говорите? Жените тук не четат. И със сигурност не учат другите млади дами да четат. Ти си се научила да четеш посредством магиосничество и заклинания. Нямаме нужда от вещица като теб да разпространява тези глупости и да влияе на по-младите с нечестивите си практики. Идваш с нас. Ще те изправим пред съда. Моля те, няма ли какво друго да се направи? Съжалявам, Гуди. Така продължава историята. Пренапиши я, моля те. Този път можеш да я промениш. Не, Гуди, не и този път. Тук сме да разгледаме делото на Гуди срещу хората от града. И да разследваме Гуди като вещица. Смята се, че е използвала магия и заклинания, за да учи на четене и писане. И е използвала злата си природа, да повлияе на младите да я последват. И да се опълчат на всичко добро и хубаво в този град. Кой иска да говори? Пръв. Аз, сър. Гуди сама се е научила да чете и пише. Това е нечувано.
Благодарение на това е използвала своите заклинания, за да надникне в бъдещето и да научи за евентуалния обир в дома на господин Смит. След това го е предупредила, преди това изобщо да се случи, и са успели да го предотвратят. Ваша чест, Гуди е станала свидетел на разговора между мъжете за обира и успя да дойде вкъщи и да ме предупреди. Това вярно ли е, Гуди? Тичам бързо. Да, ваша чест, бях се скрила в една плевня от бурята и чух мъжете да заговорничат. След това побегнах с всички сили към дома на господин Смит, за да го предупредя. Много добре. Господин Смит от дълго време живее в града ни и е добър самарян. Може да му се вярва. Казаното от него е истина. Но сега трябва да обсъдим как си се научила да четеш. Трябва да обсъдим дали това наистина не е магиосничество. В противен случай, Гуди, ще трябва... Не го изричайте! Ваша чест, има човек, който би искал да говори от името на обвиняемата. Госпожица Гуди, двете обувки. Томи! Мога да ви уверя, ваша чест, че сестра ми не е вещица. Израснахме двамата и откакто я познавам, тя е невероятен човек. Нейната най-голяма сила е състраданието. На второ място са изключителните й знания. Ще се радвам да ви разкажа всичко, което знам. О, колко много ми липсваше! И така и станало, след часове на обсъждане. Обвиненията срещу Гуди, че вещица паднали. Томи се преместил в дома на Грегори и разказал невероятни и интересни истории от времето в морето. Осиротелите брат и сестра наваксали пропуснатото време. Станали още по-близки, дори и отпреди. Накрая Гуди срещнала красив мъж, в когото се влюбила. Създали чудесно семейство, имали момче и момиче, за които Гуди се грижила винаги, да имат по две обувки. Какъв чудесен завършек! Тази история много ми харесва. Освен честа с обвиненията, че вероятно съм вещица. Вероятно.